да не се начислява платен отпуск, докато се ползва родителски. За пореден път идеята беше лансирана от бизнеса. Поводът този път решение на Съда на Европейския съюз. Защо работодателите поискаха промените и как се приемат предложенията им? Ще дискутираме сега с Мария Минчева, която е директор на правния отдел в Българската стопанска камара, и Антонина Кенова, майка и активист за промени в образователната система. Добро утро! Добро утро! Защо искате да вземете платения годишен отпуск, който се полага на родителите, докато се грижат за децата си? Аз исках да направя едно разграничение, когато говорим за отделните видове отпуски. Платения годишен отпуск е различен от отпуска за отглеждане на малко дете, е различен от отпуска за бременност и раждане. И всички тези отпуски си имат свое собствено основание да се отпускат. Платения годишен отпуск, неговата цел е да се възстанови работника от положения труд при работодателя. И както казва решението на съда, което беше конкретния повод, правото на платен годишен отпуск трябва да се определя в зависимост от периодите на действително полагане на труд по силата на трудовия договор. Затова ние искаме платен годишен отпуск да се начислява единствено за времето, в което нормативно се полага, за да изпълнява своето предназначение. Тоест, във времето, в което един родител отглежда детето си, да няма право на такъв платен годишен отпуск. Ако разделим нещата на две, кодекса на труда всъщност не работи с понятието отпуск за майчинство. Той предвижда отпуск за бременност и раждане, който общо взето приключва до първата година на детето. След това говори за отпуск за отглеждане на малко дете, който е така наречен родителски отпуск, който не приключва на втората година, има и други възможности. Вие кой период предлагате да... Първият период е защитен от закона. Той заедно с отпуските по болест се признава и се приравнява на действително положен труд. Останалите периоди, в които не са свързани, просто няма логика за тях да бъде начисляван отпуск. Съгласна ли сте с това, което предлага бизнесът? Абсолютно не. Първо, понятие като родителски отпуск в България няма. Законодателството на Румъния и на България в тази посока съвсем различно. Основен проблем в България е, че след втората година в големите градове, като София, Варна, Бургас, Пловдив и Велико Търново, места в яслите и детските градини няма. Бих предложила на бизнеса първо да стимулира родителите да се връщат по-рано на работа. Като, например, гъвкаво работно време, което липсва в България за майките. Също така да има детски градини и ясли на работното място на родителите. Това би улеснило връщането на работа по-рано и не би се натрупвал този отпуск. Също... Ще се съгласите ли обаче с аргумента, че този отпуск се полага в основа на труда, който е положил даден човек? Това е следващото, което исках да кажа. Има ли някой, който да смята, че един родител, една майка, която останала 2 години вкъщи да гледа малкото си дете, почива? Значи, когато една майка се разболее в този период, тя не може да вземе болничен, нали така? Аз днес съм на работа и имам ангажименти на следващия ден, мога да взема отпуск, нали така? В тези 2 години аз нямам право на болничен, нямам право на отпуск. Тоест, 2 години аз плътно работя вкъщи и се грижа за детето си и го възпитавам. Защо не гледате на работата вкъщи като на време, което след това заслужава да бъде възмездено с отпуск? Защото отново ви казвам, че смесваме двете понятия. Ако ми обясните как правото на платен годишен отпуск е свързано с тезата на дамата, би било добре. Защото това, че някой полага труд, държавата му предоставя майчинство. Държавата предоставя отпуск, който е платен за отглеждане на малко дете. Въобще има с това работодателя. Хубаво е да разграничим понятията. Кой е отпуск, за какво се отпуска? Добре. Тоест всичко, което казва дамата, е така. Има проблем с детските градини. Те не стоят и не си почиват в къщи, но това не е свързано с работата при работодателя. Просто двете неща са на различна плоскост. Ама той отглеждането на детето през първата година не е свързано с работата при работодателя. Защо не предложите и тогава да бъде отнето правото? Не предлагаме, защото това е свързано с биологичното състояние на майката. Майчинството е специална закрила на жената майка и на служителката майка. Първо, защото е свързано с състояние на бременност, физиологично състояние на раждане след това.
връзката между майката и детето в първите месеци след раждането, възстановяването на самата жена и здравето на самото дете. Така че майчинството е основно човешко право и мисля, че въобще не може да се говори да отпада този период. Факт е, че в останалите европейски държави майчинството е с по-кратък период. Но там има различни стимули. Първо, има грижа за децата поддържаща, когато майката се връща на работа. В България, след втората година, ти трябва сам да се оправиш. Тоест, тези 20 дни, за които говорим през втората година, го приемете като една компенсация, тъй като държавата не осигурява места за всички деца. Много от децата са навън. Всъщност, има един друг момент. Дори и да има място за детето в ясла, има един адаптационен период. Ние не можем да хвърлим днес детето в ясла и на следващия ден да тръгнем на работа. При различните деца това е различен процес. И щом ще се сравняваме с другите държави, ами да дадем за пример Германия. Там родителят е задължен да влиза вътре в групата, докато детето се адаптира. Това са мотиви, които имате към държавата, а не към бизнеса. Разбира се, само че едната тема засяга другата. И урязването на този отпуск би било в ущръб именно на децата. Вижте, децата, които днес отглеждаме, са утрешните работещи. Ако орежем правата на родителите днес, те ще се замислят дали да имат второ дете. Имайки, да речем, лош опит с първото ненамиране на място в ясла и градина. Бабите не се пенсионират вече на 55, както беше едно време. Трябва да гледаме в посока бъдещето. Не какво е било, да гледаме в посока бъдещето. Според мен изключително важно тук е работата между бизнесът и държавата по темата стимулиране на младите родители да се върнат по-рано на работа. Разбрах ви. С една дума, ще инициирате ли разговори с правителството по тази ваша идея? Аз смятам, че нашите аргументи са поставени на различна плоскост. Ние въобще не отричаме проблемите, които съществуват. Те са и за младите майки, те са и за жените, които се грижат за възрастните си родители. Проблеми в социалната сфера има много и най-различни. Темата е достатъчно чувствителна. Но нашият аргумент започва сега, да. Така че ние ще я следим с още аргументи, а тази сутрин продължава с още интересни теми. Бъдете с нас!